Здравейте, колеги! В настоящото клипче ще разгледаме попълването на протокол за отчитане на изборните резултати на секционната избирателна комисия. Протокола за гласуване гласуване на хартия и машина е от 18 страници. Няколко основни момента, които трябва да обърнете внимание при попълването на протокола. Първо, задължително след приключване на изборния ден и преброяване на бюлетините и преференциите, данните задължително ги попълвате на чернова, не на оригиналния протокол. След като ги попълните на чернова, подписва се черновата и копия от черновата се носят в районната избирателна комисия заедно с оригиналния протокол и отчета от машината за броя гласували гласоподаватели на машина. На второ място, данните, които имате попълнени в черновата, задължително въведете в приложението, което има електронния протокол, който е качен на страницата на районната избирателна комисия в секция съобщения. Същия протокол, както и приложение за мобилен телефон, го има и на страницата на Централната избирателна комисия. След като въведете всички данни и натиснете последния бутон "Провери", излиза информация дали всичко, което сте попълнили, се засича коректно. В случай, че има грешки, излиза съобщение къде, в коя точка са грешките. Едва след като всички данни в приложението бъдат попълнени коректно и съответно приложението подаде такава информация, започвате да прехвърляте данните от черновата в оригиналния протокол. Като имате предвид, че оригиналният протокол е трипластова химизирана хартия, съответно върху него не бива да се пише така както са всички листи един върху друг, защото се отпечатва и на долните, не бива да се попълват данни тук, тъй като това са оптически маркери, които после позволяват разпознаването на протокола и сканирането на протокола, както и върху номерата, тъй като това също дава отражение при сканиране на протокола. Започвате да попълвате протокола едва когато е приключил изборния ден. Много комисии правят грешка да почнат да попълват протокола предварително, като особено в тази част по време на изборния ден могат да бъдат направени промени в състава на секционната избирателна комисия, започват задрасквания и така нататък, което може да бъде избегнато, като спазвате правилото, че попълването започва след края на изборния ден. Попълването на протокола на секционната избирателна комисия започва последния начин. Тук се попълва номера на секцията. Този номер на секцията може да го вземете от избирателния списък. На първа страница е написан целият код. След това попълвате населеното място, общината, датата, днес, 19, в колко часа, секционната избирателна комисия в състав. Тук изписвате само имената на членовете на секционните комисии, без да се подписвате. Подписването става на последна страница, тук. Попълвате в колко часа е започнал изборът във вашата секция. Би трябвало да е в 7, тъй като откриването на изборния ден е в 7. И в колко е завършил. Би трябвало да е в 20 часа, освен ако във вашата секция не се е наложило да се удължи изборния ден, но попълвате часа в съответно двете хипотези. На тези редове сбито попълваме имената и качеството на присъстващите във вашата секционна избирателна комисия, които по закон имат право да присъстват там и да наблюдават изборния процес. Застъпници, представители, наблюдатели и така нататък. След като попълните тази част, започваме попълването на част първа от протокола, а именно това, което като данни можем да извлечем, без да сме отворили избирателните кутии с хартиените и машинните бюлетини. В точка А, брой получени бюлетини в предизборния ден, тази информация взимате от протокола, който сте подписали в предизборния ден за предаване и приемане на изборни книжа и материали. В точка 3 трябва да сте описали номерата на кочаните по бюлетините и да имате точния брой бюлетини, които сте получили.
с думи и с цифри. В точка Б попълвате броя на избирателите в избирателния списък преди предаването в секционната избирателна комисия, т.е. броя на напечатаните. Взимате го от точка 4 от другия протокол, който сте подписали в предизборния ден, а именно за предаване и приемане на избирателния списък във вашата секция. Взимате го от тук. Продължаваме нататък. Данни за броя гласували в избирателния списък. Точка 1. Брой избиратели вписани в допълнителната страница под черта. Това са само хората, които сте дописали в избирателния списък ръкописно под напечатания списък. Не забравяйте, че след приключване на изборния ден, след под записаните под черта избиратели, следва председател и секретаря на комисията да се разпишат в избирателния списък. В точка 2 попълвате общия брой на всички гласоподаватели, които са гласували във вашата секционна избирателна комисия. Като това включва и хората, които са били в основния напечатан списък, и хората, които са гласували и сте под черта и сте дописали ръкописно. Пребройте внимателно броя на гласувалите по избирателния списък, защото точка 2, данните, които впишете в точка 2, са много важна контрола. Колкото гласоподаватели са гласували във вашата секционна избирателна комисия, толкова бюлетини, хартиени и машинни, трябва да намерите след това при отваряне на избирателните кутии. Тоест, това е контрола. Точка 2, брой гласували е равна на точка 5, брой намерени хартиени бюлетини, и точка 11, брой намерени машинни бюлетини в съответните избирателни кутии. Започваме с точка 4. В точка 4 попълваме броя на бюлетините, които са били използвани за образци на таблата пред изборното помещение, т.е. преди началото на изборния ден сте залепили пред вашата секция. Тук също влизат и тези бюлетини, за които сте установили нарушение. Т.е. установили сте показан вод от гласоподавател, заснет вод или е имало несъответствие на номера на бюлетината с номера на коча на бюлетини, който е при вас в изборното помещение. Тоест, тук трябва да имате минимум записано едно, защото една бюлетина сте използвали поне за образец. Също тук влизат и изгрешените, когато гласоподавател гласуваш с хартиена бюлетина, е поискал от секционната комисия втори път да получи бюлетината, тъй като е сгрешил вота си и иска да бъде поправен. След като запишете общия брой на тези бюлетини тук, в точка 3 попълваме броя на неизползваните хартиени бюлетини, т.е. тези, които са останали на кочан. След като приключим с това, минаваме на час 2, като напомням само, че преди да започнете да броите бюлетините в хартиените бюлетини и машинните бюлетини в избирателните кутии, трябва да сте отстранили всичко от бюрата във вашата секционна избирателна комисия и да вадите една по една бюлетините и да ги показвате пред видеонаблюдението. А сега да се върнем на точка 5. В точка 5 записваме общия брой на всички намерени в избирателната кутия хартиени бюлетини. Абсолютно всичко. Включително не подкрепям никого. Такива бюлетини, които сте установили, че са недействителни гласове, и всички гласове за партии се записват тук. Общия брой на това, което сте намерили в точка 5 хартиени бюлетини, и това, което сте намерили в точка 11 машинни бюлетини, тук трябва да е равно на точка 2 общ брой гласували във вашата секция. Толкова колкото са гласували във вашата секция, толкова бюлетини хартиени и машини трябва да сте намерили общо. Друга контрола, която трябва да имате предвид, е, че всичко, което сте намерили като хартиени бюлетини в избирателната кутия, плюс унищожените, плюс броя на неизползваните бюлетини, т.е. 5 плюс 4 плюс 3, трябва да е равно на броя на получените бюлетини в предизборния ден. След като сте записали обобщените данни
по точка 5 преминаваме на разбивка на намерените бюлетини хартияни в избирателната кутия. Започваме с броя на намерените в избирателната кутия недействителни гласове. Тук напомням, че недействителен глас е този за хартиена бюлетина, където не е отбелязано със знак, вота не е отбелязан със знак Хикс или чавка, не е отбелязан с син химикал, на гърба на бюлетината няма два печата от секционната избирателна комисия, бюлетината не е по установения образец, въобще няма отбелязано нищо в квадратчетата за съответната партия, или има знаци, които са извън Хикс и чавка и примерно изписани думи. Припомням, че когато има отбелязване със знак Хикс или чавка и всички други изисквания за да бъде една бюлетина действителна са изпълнени, но Хикса или чавката с син химикал излизат малко извън полето, извън квадратчето за съответната партия, това е действителен вод, стига еднозначно да може да бъде определено, че гласуването е за конкретна партия. В случая обаче, че Хикса или чавката засягат две квадратчета за партии, то такава бюлетина е недействителна. В тази връзка е добре секционните избирателни комисии да проверят своите знания, коя бюлетина е действителна и недействителна, като използват тест, който е качен на страницата на Централната избирателна комисия с различни разиграни ситуации. След като попълните точка 6, преминаваме към точка 7. Тук записваме броя на бюлетините, в които е отбелязан вод "не подкрепям никого". Обръщам внимание, често срещана грешка, секционни избирателни комисии определят бюлетините с вод "не подкрепям никого" като недействителни. Това не е така. Те си имат отделна графа. Това са действителни гласове и се попълват в точка 7. След това преминаваме към попълването на точка 8 от протокола. Тук попълвате данните много внимателно, не бива да има никакви грешки и поправки. За всяка партия попълвате с думи и с цифри броя на действителните гласове, които сте открили и преброили в избирателната кутия. Обърнете внимание, че при първоначалното попълване на данните от преброяването на гласовете за партиите по листи, в които попълвате в черновата, и последващото им пренасене на беловата на оригиналния протокол, следете да няма замятане между редовете. Това е една често срещана грешка, при отчитането, която хващаме при отчитане на изборните резултати, най-вероятно поради умора от продължителния изборен ден. Освен това, че общия брой на гласовете по точка 8 трябва да е равен на това, което сте изписали като число в точка 9, също така общия брой на всички намерени хартиени бюлетини в избирателната кутия, точка 5, трябва да е равен на сбора от това, което сте записали в точка 6, в точка 7. Това са недействителните гласове, не подкрепям никого, и общия сбор в точка 9 на всички гласове, които сте отбелязали за партии. Повтарям, точка 5 трябва да е равна на сбора от 6, 7 и 9. В случай, че за някои от партиите няма налични гласове във вашата секция, е хубаво в точка 8 да бъде изписвано с 0 словом и 0 с цифри. Докато в точка 10 е допустимо при липсващи преференции да бъдат с зачертани с една черта с син химикал. В точка 10 от протокола се попълват преброените преференции по партии. Като тук за ваше улеснение сме отбелязали, повдигнали в цвят броя на лични кандидати за всяка листа от номер 1 до номер 24. Тези отбелязвания са само
примерни и в никакъв случай не трябва да има такива драскания и попълвания на данни в оригиналния протокол. Единственото, което може да направите е при липсващи въобще кандидати в листата да зачертаете един път с черта с син химикал, или ако в някой от липсващите, примерно да кажем в тази листа, за някой от кандидатите нямате преференция, то там, където преференцията е 0, отново да сложите чертичка. Така за всички партии. При отчитане на изборния протокол често срещана грешка, която засичаме в районната избирателна комисия, е приплъзване на преференции от една позиция към следващата. Моля да така внимателно да прехвърляте резултатите и по двама човека в секционна комисия да проверявате правилното попълване на данните. Обръщам внимание, че колкото броя преференции имате за примерно тази листа, заедно с броя бюлетини, които са без отбелязани преференции, за същата партия в точка 8 трябва да има същите резултати. Тоест, ако тук гласувалите са примерно 10, има 4 преференции, 6 са без преференции, то когато се върнете на точка 8, за същата партия тук трябва да има 10 гласа. Броя преференции и броя гласове за съответната партия, които казахме преди малко, са заети хипотетично. След като сме приключили с отчитането на хартиените бюлетини, преминаваме към отчитането на бюлетините от машинно гласуване. Тук е малко по-опростено. В точка 11 попълваме общия брой на намерените бюлетини, машинни бюлетини в избирателната кутия за машинно гласуване. В точка 12 описваме тези, на които има отбелязване "не подкрепям никого". След това преминаваме към точка 13, разпределение на гласовете по партии. Тук, както забелязвате, да се повтаря точка 8 и съответно засечките, които казахме и които трябва да бъдат направени, с пълна сила важат и за попълването на гласовете при отчитане на гласуването с машина. Отново всички партии от 1 до 24. Отново имаме точка, само че тук е точка 14, т.е. всичко сбора от всички гласове в точка 13 на съответните 24 листи събирате и попълвате тук словом и цифром. Точка 14. Контролите, които трябва внимателно да проверите и да се уверите, че всичко е правилно попълнено, са следните. Общия брой гласували по точка 11 трябва да е равен на гласовете, които сте записали в точка 12, "не подкрепям никого", и сбора от всички гласове за всички партии в точка 14. Напомняме, че няма невалидни бюлетини при машинно гласуване. Но, както се е случвало при предходни кампании, по някой път машината дава дефект, не изкарва запис. В случай, че в избирателната кутия се намери бюлетина от машинно гласуване, която е празна или от която не може да се установи какъв е вота на избирателя, секционната комисия съставя констативен протокол. Към този протокол прикрепват дефектната бюлетина и с този протокол и с тази дефектна бюлетина отчита изборните резултати пред районната избирателна комисия. Обръщам внимание, че в този случай, само в този случай, ще има разминаване между броя гласували с машина и броя намерени и отчетени бюлетини, тъй като при машинния вод няма недействителни машинни бюлетини. След това преминаваме към попълване на преференциите в точка 15, преференциите от машинно гласуване. Обръщам внимание, че същите ограничения, които показахме
по точка 10 за хартиените бюлетини, имам предвид дължина на листите, които са ви повдигнати в цвят и съответно за зачертаване за там, където липсват въобще кандидати или пък има кандидати, но те са получили нула преференции, съответно може да използвате по този начин с зачертаване с една черта с син химикал. И пак повтарям, нищо не пишете тук. Това е просто за ваше улеснение, колко е броя в съответната кандидатска листа на кандидатите. Обръщаме внимание за една разпространена грешка при отчитане на изборните резултати. Някои секционни комисии опитват в някои от полетата да сборуват броя гласували с хартиени бюлетини, броя гласували с машинни бюлетини. Няма такава графа в протокола, няма такава точка. Тези данни не се сборуват. Записват се отделно за хартия и отделно за гласуване с машина. А сега, след като сте отчели всички данни, остана още нещо, което е важно. Ако евентуално има някакви спорове за гласовете, се описват тук. След това жалби, сигнали, възражения. Надявам се във вашата комисия да няма. Всичко да сте се справили много добре. Това, което трябва да изпишете, в каква ситуация, в каква обстановка е протекал изборния ден. Тук се пише това. Достатъчно е да пишете нормална, спокойна. Пожелавам ви да бъде такава във вашата секционна комисия. А ако случайно, преди да тръгнете още, когато сте всички 9 члена на секционната комисия, се наложи някъде да се поправи грешка в протокола, то тази грешка се поправя последния начин. Зачертава се там, където е сгрешено само с една черта с син химикал, по такъв начин, че да може да си личи какво е задраскано и отгоре попълвате вярното. Като отстрани се подписват всички 9 членове на секционната избирателна комисия. Това обстоятелство, ако има такива поправки и колко на брой, се отбелязва тук. След това в колко часа сте положили подписите в протокола, т.е. вече сте приключили с попълването на протокола, се отбелязва тук и тук се подписват всички членове на секционната избирателна комисия. Едва тогава и след като направите необходимия брой копия за представителите, застъпниците, наблюдателите и всички, които имат право да получат копия от изборните резултати от вашия протокол, тръгвате към районната избирателна комисия. Друга често срещана грешка е следната. След като при процеса на копиране, последната страница от оригиналния протокол на секционната избирателна комисия се забравя в копиращото устройство. Моля, уверете се, че всички страници от оригиналния протокол са във вас, преди да тръгнете към районната избирателна комисия. Пожелавам ви лека и спокойна работа и успех!